Здравейте, приятели! Днес искам да направя едно кратко видео относно цените на продуктите на компания LR, с която аз се партнирам. Много хора често ме питат каква е цената на този продукт, каква е цената на другия продукт. И естествено аз им казвам, свържете се с мене на лични съобщения, за да мога да ви обясня каква е цената на дадения продукт. И реакцията естествено, ама защо не ми пишеш цената на Facebook? Ами, приятели, сега ще ви обясня защо. Защото по принцип всеки може да влезе в интернет, да провери за компанията, за цени, за всичко. Но цените, които излизат в интернет, са цените по каталог. Това е каталога на компанията, всичките продукти са вътре естествено и излизат наистина всичките цени по каталог. И някои хора сега, ти казваш друга цена, там виждаме друга цена, да, имате възможност да пазарувате и по-евтино, ама как? Как, като станете сътрудник на компанията на LR. Попълва се една молба, изпращаме я до завода, до офиса на компанията и ставате сътрудник. След като станете сътрудник, вие получавате още един каталог, който е само с цените на компанията, които цени са за вас, цени за сътрудници на компанията. И разбира се, тези цени, които са на сътрудник, са много с 30% по-евтини от тези цени, които са в каталожната цена. Може да си пазарувате естествено каквото си пожелаете с 30% отстъпка от компанията. Другия въпрос, който също ми задават често в Facebook, е цената на алоето. Много хора се интересуват от алоето, защото нашето алое е най-доброто на пазара в момента. И много хора ме питат колко струва едно шише алое. И аз викам, пиши ми налично, свържи с мен по телефона, ще ти обясня. Защо не ми казваш колко струва едно шише алое? Приятели, първо едно шише алое аз го поръчвам на каталожна цена и с едно шише алое просто само ще му опитате вкуса, ефекта. Няма да постигнете ефекта, който желаете, евентуално, щом сте решили да пиете алоe вера. И когато видят цената в каталога и цената на сътрудника, пак реагират хората, ама то скъпо, ама то не може ли по-евтино. Да, викам, обяснявам, може и по-евтино да се вземе. След като станеш сътрудник, след като решите да станете сътрудник на компанията, също така имаме и програми. Програмата се казва Здраве, с която програма при самия абонамент идват по 3 шишета алоe на още по-ниска цена дори от тази на сътрудника. Цената, която е на сътрудника, с самата програма Здраве идват 3 бутилки алоe на изключително по-ниска цена. Самата програма е за 10 месеца, естествено е направена за тези 10 месеца да помогне за това, което сте решили, а не само да му опитате вкуса. Естествено не е само на алоето, гъбата рейши, Active Freedom капсули, омега-3 масни киселини, коластра течна, коластра твърда, коластра на капсули и така нататък. Много продукти, за които се прави програма. Програмата, казах, се казва Здраве. И по този начин вие се здобивате с 3 шишета на месец алоe по най-евтиния начин. Също така, който е сътрудник в момента на компания LR, аз съм сътрудник, аз си партнирам с компанията, аз не съм магазин. Просто давам информация за продуктите, които хората, естествено, който иска да ползва.
след като станете сътрудници, в самия телефон ви идва онлайн абсолютно всичко, целият магазин е в самия телефон и с едно щракане, с едно цъкване, знаете много добре, може да си пазарувате каквото и както поискате. Даже в момента имаме едни коледни промоции, които са от 30-40% отстъпки на едни страхотни продукти, приятели, които може да ползвате и да се възползвате от тях. И затова цената не е фиксирана, приятели, не е точна твърда цена. По-хубаво пишете ми на лични съобщения, ще обясня. Затова съм сътрудник с компанията. Който желая може да стане сътрудник, няма нищо страшно, просто една регистрация не въздължава с абсолютно нищо, нито да правите поръчка всеки месец, абсолютно нищо. Може да си направите една поръчка, след 2-3 месеца друга поръчка, всеки му според възможности и според това какво иска да ползва. Ще се радвам, ако съм ви бил полезен с това видео. Благодаря ви, пожелавам ви един хубав и позитивен ден и до скоро виждане и весели празници!